Как ще се почувстват хората, ако научат, че сега работят повече, отколкото робите някога са работили в миналото? Като например, когато започнеш да изучаваш историята, започваш да осъзнаваш, че по време на древните дни, когато селяните работеха на земята на кралете, те работеха само 140 дни в годината. През останалите 200 дни те си почиваха и не работеха. Те и техните семейства ходеха до потока. Ходеха до реката, играеха наоколо. Половината година не можеха да работят на земята, защото валеше сняг. Но днес ние всъщност работим повече от тях. Повечето хора работят повече, отколкото селяните преди, и имат по-малко за показване. Те нямат земя, нямат къща, нямат нищо. Това е като модерен трик, а ние дори не го осъзнаваме. Това е илюзията за свобода. В миналото поне знаеше, че си служител. Знаеше го и трябваше да си купиш свободата. Но днес дори не знаеш, че си просто работник. И вместо да ви бият с камшик, те просто печатат пари от въздуха и ви казват, че това е тяхната стойност, и това е нещото, за което трябва да работите през целия си живот. Това е само теория, не факт. Това видео е направено само за развлекателни цели.